Хайде сега, направете бързичко снимки, за да продължим. Тъй като вече продължаваме към следващите, т.е. два манастира. Тук вече обаче се закрива големия метеор от скалите. Така, виждате и дупките в самите скали, които на времето са били местата, в които учелниците са се заселвали. И така, точно пред нас вече се открива отпред, вижда отзад, не знам дали, значи Русанския манастир. Той е основан, негов основател се казва Русани и оттам идва неговото име Русански манастир и отново е свързан, както виждате, с един мост, такъв железен, по-дясно вече ви си пада. Много е трудно да спре шофьор, защото първо и отзад идват коли, идват автобуси, така. Ето тук има пак Варламския манастир, в дясно се вижда, големия метеор е скрит. А от тук са стълбите за Русанския манастир. Видяхте го. И от тук се открива една страхотна гледка, почти както на Белоградчишките скали. Да. Виждате колко е красиво. Точно тези скали в дясно се ползват от алпинистите за изкачване по скалите. Това е едно от предизвикателствата към тях, защото скалите, виждате, са доста отвесни, нали, за да може да се преодолее и да се качат. Ето тук пък се виждаше моста, който свързва Варлам с отсечната скала. Много трудно тук става. Колко манастира видяхте до момента? 6. Кой е 6? Всичко знаете, браво! Защото сега ви говорих само за 5 манастира, но ние го приближаваме и затова все още не съм ви казала. Значи ето го, 6-тия манастир пред нас, това е манастира Николай Анапавс. Свети Николай Анапавс, разбира се.
Това е входа на манастира. В дясно Свети Николай на Пас. Ето тук, в тази врата, нагоре се изкачва за манастира. Обикновено ето тук е сборния пункт на всички алпинисти.